Здравейте на всички! Сега ще ви покажа как се маха цвят на плод от дракон. Ето вижте, това е растението, така се казва. Значи, тук има някакви боболечки са завъдили. Значи, това е растението, вижте го. Това е плода, оплодил съм го. Оплодил съм много просто. В смисъл, когато е цъфнало, то цъфни само през нощта. Трябва да сте много внимателни, да бдите, кога ще цъфни. Се взима и тази част тук, виждате ли тази част? Тази част с тия семенца, ги виждате, топченцата, нали, полутопченцата, се поставят тук и така се остава, то се затваря и като изсъхне при това положение, трябва да се вземи, да се махне, защото иначе фани мухъл и няма да даде плод. И за тази цел, вижте, тук има, не се вижда хубаво, както е така, гледайте сега, тук се прави така и се пука. Виждате как се пука? Хоп. Ето, чакайте от по-близко. Телефонът е малко стар модел. Ето тук, вижте сега. Взимаме го така и правим така. Хоп. Така. И отделяме от него само цвета. А това, което е вътре в средата, си остава да се изсъхне. Това е затор. Ето това е. Вижте. Точно на време сме го оцелили. Дано да даде плод. Тук гледам ще даде. И така, вижте едно манго. Тук се е провлачило манго. А пък това ми е най-голямото дърво, но още няма плод за първи път. От дивачка, от магазина си купувате една семка и я посаждате в пръст. Обичате я много, я поливате и гледате какво става. И така, и тия тук за първа година те ми дават някакви плодове. Тук някаква джунгла става, полека. Тук също има дало плодчета. Чао и!